Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И да ви напомня, че тази вечер от 20:00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк може да откриете долу в описанието. Както виждате, имаме нови добавени неща, плюс че играта скоро излиза за VR. А вие много добре знаете, че аз имам такъв и искам само да ви покажа какво ще представлява играта следващия месец. Погледнете! Ще трябва наистина с ръцете си да почиствам и да местя предмети и абсолютно всичко по много по-як начин. Което, разбира се, няма да бъде много лесно, защото физически ще се изморявам повече. В момента само си местя ръцете и правя някакви неща, но тук ще трябва наистина да го правя. Погледнете! Та, това нещо се очаква да излезе след 5 седмици, което не е чак толкова скоро, но пък не е толкова далеч. Така че ако искате да правим епизоди, когато излезе това нещо, може да напишете долу в коментарите. Когато пуснат VR-а, може би първото нещо, което ще направя, е да си променя моята къща, защото никога не съм и правил ремонт. Но до тогава имаме да свършим последна работа от плажното DLC. Това, дами и господа, е последната къща. Поне така мисля, защото не съм излязли нови, тъй като лятото вече си заминава, реално го свършваме точно на време. Добре, приемам офертата. Къщата е доста интересна. Аз не прочетох историята обаче. Том и Бети имат две деца. Тяхното семейство от доста време са търсили специално място, което да нарекат техен дом. За последните години са се местили адски много и най-накрая искат да се установят на едно място. Наскоро обаче са попаднали на къща, която може би е точно такава. Нещото, което стои между тях и тяхната мечта на къща, е реновацията. Къщата се отоплява с някаква специфична система, която не е от типичните по принцип. И има риск те да искат да я заменят. И Бети, разбира се, иска някакви промени по кухнята. Нещо, което всяка жена желае. Кухнята да бъде по точно техния си стил. И Оливър Джордан ми пожелава късмет. Благодаря ти. Да започваме. Така, дворчето е доста спретнато и няма какво да чистим по него. Което ме радва. Така, тук очаквах да имаме гараж, но нямаме. Това тук може да се направи на лятна беседка с барбекю и нещо подобно. А сега... това ли трябва да бъде главния вход? Нещо не ми допада. Да, определено. Това трябва да бъде главния вход и той е с стъклени врати. Много странно. Добре, влизаме и да видим. Вау. А, майко мила. Чисто червена туалетна. Вау. Добре. Охо, тук имаме избор. Може би тогава ще започнем от тук. Хао, тук имаме още една туалетна с баня. Кефи ме поне, че основните неща са направени. А реално това е чисто нова къща, която е гола. Оле-ле. Тук за кухнята също имаме избор. И мисля, че трябва да имаме за още едно място. Охо, пералното помещение определено ме кефи. А това тук трябва да бъде отоплителната система. Имаме бойлер. Насам имаме още една баня с туалетна. Майко мила. Това нещо е огромно. Мали, искам аз такава къща. Така. И тук имаме още един избор. Добре, захващаме се с първата стая. Ето тази тук. Имаме наистина много работа днес. И да видим. Той харесва видеоигри, нека му дадем конзола, голям телевизор и комфортни столчета. Трябва също така да запазим камината, за да може да съчетаем модерното и традиционния стил. Момчето ни ще бъде невероятен играч. Вместо да даваме пари за камина, нека му вземем геймърски компютър. Браво на бащата! И разбира се, той да си избере какъв да му бъде компютъра. Миналият път правихме геймърски компютър, така че за жалост днес ще изберете това. Зимата е 100 пъти по-уютно да играеш на камина и с конзола. Пък аз лично не бих дал на детето ми да прекарва толкова време пред компютъра, така че избираме това.
Това трябва да бъдат стените и това тук трябва да бъде пола. Окей. Е, тук така ли не ще сменим пода, предполагам. Моля. Каква е тази стена, бе? А тук трябва само 8 такива. Чакайте малко. Първо трябва да определя къде ще бъде камината. Модерна камина. Искам да бъде светла, обаче тъй като другите са твърде светли и няма никакви шарки, ще вземе ето такава. Тази е някаква мъничка. И сега тук трябва да преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, идеално! Те затова са ми дали 8 плочки да сложа. Едно нещо да са свършили като хората в тази игра. Не мога да повярвам. Така, това трябва да бъде бюрото. Бяло или бяло дърво? Нека бъде бяло дърво. Ето тук ще го поставим. Трябва да оправя стената обаче. Ето така, след това столчето. Добре, прекрасно. Ако останат пари, разбира се, че можем да му вземем и компютър. В смисъл, не пречи да има и конзола и компютър. Ето така. И сега следва един голям телевизор. Точно над камината. Мале, това изглежда много яко така. Имаме да му вземем легло. Ето така ще го взема. И освен че детето ще може да играе от барбароните, ще може да играе директно от леглото. Това е много яко. Е така, ляга си от тук и ще може да цъка. Само искам да го центрирам малко по-добре. Знаете, че обичам така да са нещата. Ето идеално. И гардероба просто го слагаме тук. В смисъл, направо брутално. Герайте. Ууу, стана много яка стая. Сега имаме едно такова. А защо не са две? Ах. Стойте сега да го измислим. Ето така. На буквата Л има някаква масичка, която ще бъде в сиво. Чайте тия да ги дръпна малко назад. Масичката пред тях. Тя обаче определено не ме кефи да стои там. По-скоро ето тук във ъгъла ще я сложа. Така че да си я дърпат само когато им потрябва да ядат нещо. Чини, че такава за постоянно не е много яко. Имаме 4 такива. Защо са ми 4 такива? What? И то големи. Детски. Ох майко. Те са се побъркали обаче. Нещо ето така ще ги наредя по ъглите. Ето така 4. И сега ще трябва да мърдам всичко заради тях. Само за да мога да сместя и другото тук купче. Искам да си я направя тази поръчка на 100%, тъй като ми е последната. Ще бъда максимално креативен. Тези купчета не бяха най-доброто нещо, което можеха да ми предложат, ама какво да се прави. Озвучителна система. Така. Ето по този начин. Това не е долепено хубаво. Само дано не се стопят. Два джойстика. Оу. Не. Черни. С бяло. Или пък. Не, едното може да бъде червено. Ето така на земята. И другото да бъде в синьо. Ето така, идеално. Последно нещо. Конзолата. Която конзола ще поставим на земята. Така че да си е като доброто старо време. Аз когато играх на старите конзоли като PlayStation 2 и по-назад даже, съм си ги слагал на земята. И реално на мен ми харесва стаята как стана. Охо! Тук имаме да продаваме абсолютно всичко. Защо така бе? Е добре да не абсолютно всичко, ама тези неща. Опала. Трябва да пребоядисам. Имам такива плочки с такава боя. Реално съотношението ще си го оставя същото, просто ще го пребоядисам. Така честно да ви кажа, може би ще ми хареса даже повече. Че това ли лаво...
Изобщо не ми харесва. Трябва да купим холдър за туалетна хартия. Празен, без туалетна хартия, разбира се, няма да ми я купувам аз. Това е за душ кабина. Ето така. Правим всичко в сиво-бяло, поне за тази стая. Това го монтирам... Ето тук. И... Опаля душ кабината. Ето така да я монтираме. Само аз и не съм им... Честито. Бъгнахме играта. Не мога да го поставя, защото камерата ми минава зад стената. Много яко. Загуба на пари. Абе... То дали беше от стената или... Самото стъкло е бъгнато. Добре. Не знам какво става. Не ми дава да го поставя това нещо. Защо? Добре, я да видим. Купувам го ето тук. Дано сработи сега. А! Проработи. Окей. И ето това огледало го поставям по този начин. Готови сме. Не знам колко пари загубих с тази душ кабина, но да излизам по-бързо и да започваме с главната стая. Тук имаме ли нещо да променяме? Не. Окей, това се оставя по този начин. Това е най-голямата стая. Тук имаме ли нещо? Да, и тук имаме майко. Тук имаме още една камина, която трябва да продам. Махам и това. И сега сме ние. Имаме да оправим стена. Може би ще имаме още една камина. Да, точно така. Тази обаче е ъгова. Гледайте са! Защо са ми дали ъгова камина при положение, че в тази стая няма хубав ъгъл за нея? Ей, на такива неща супер много се ядосвам. Ми окей, аз ще я поставя тук, дето беше предната. Ама да видим. Това изобщо не си стои добре така. О, имаме готин диван. Добре, за дивана хубаво. Стана прекрасно. Само не знам защо няма такива хубави столчета като дивана. Имаме масичка към него. Ето така. Оу, можем да променяме и цвета отгоре. Това е хубаво. 6,69. Добре, добре. Тук ми харесахте. Това ще го премести ето от сам. Мале, имаме два ето такива полилея. Един такъв часовник, който ще поставя над камината. Взех го максимално голям, но въпреки това не е чак толкова. Имаме картина, фейл размер, май ще бъде... Не. М размер. Да. М е окей за над дивана. Още една картина имаме. Тази вече... Ей, тук ще я лепнем. Даже тук може и L да сложим. То поне да приличаше на нещо, бе. Ужас, добре. Това, дами и господа, е изкуството. Някой ако ми каже какво трябва да бъде представено на тази картина, евала. Просто ги напласках на стената, защото играта ме задължава. О, имаме и големи килими вече. Нещо, което ми харесва. Майко, този килим е брутален. Направо си го взимам за у нас. Що не ми дай да го поставя? Ето така. Ай, колко яко изглежда, точен е. Нали това краче малко стърчи, ама нищо. Много добре. Поставям го това столчето така. И сега за другите двето такива имам една идея. Да не са пред масата, защото за масата са обозначени този стол плюс този диван и е и така отстрани. Смисъл, файн е. Горе-долу. Не казвам, че е най-хубавото нещо. Просто играта ми дава много тъпи избори. Това, което ми е любимо.
И сега трябва да наредя 17 такива. Абе, то тази лампа изобщо не свети. Аз по-добре да си включа ръчния фенер. И сега трябва 17, ето такива, предполагам 17 е цялата стена. Поне този път са си направили труда да преброят плочките. Едно нещо от 100 неща. Да, реално само за това са си направили труда. Да преброят плочките на стената. Вау, за всяко ниво доста проблеми. Надявам се за в бъдеще играта да се подобри. Но все пак, мисля, че го направих доста добре. Не знам, надявам се и на вас да ви харесва. Влизаме в тази тук малка стая и да видим какво трябва да вземем. Виждам някакви ретро неща. Първо имаме да продадем това. И още една камина. То цялата къща е на камини. Вау! Добре, ще ги взема всичките еднакви. Да си личи, че ние същи хора живеят вътре. Така, имаме диван. Отново тъмна база ще взема. Ето такива възглавници, това стои супер. Това реално ще бъде като малка всекидневна или по-скоро стая за гости. Сега ще ви кажа защо стая за гости. Защото играта, драги зрители, ми иска 4 ето такива гардероба. Просто не знам къде ще ги сложа тези 4 гардероба. Нямам никаква идея. 2 могат да бъдат ето тук. И други 2 ето тук. Аз по друг начин не знам как да ги сложа. А тук по средата ще има малко пространство. Че няма какво да съберем реално. Имаме нощна лампа, която свети в червено. Такова пък за първи път виждам. Ще ги сложа ето така. Че двете на бюрото ще са твърде близко една до друга. Имаме 3 такива. Поне да ни бяха дали маса. Смисъл, къде да ги наредя сега тези двете? Ох, ще се гръмна. Няма как да го сложа от тук, защото има гардероб. Добре, защо са ми 3 такива? Еми, едно нещо, което няма да бъде свършено на 100% са тези тук. И двето такива етажерки имам. 2 ама те да намерят къде да ги сложат и двете. Ето така сега, дали ще я събера тук. Да. Еми, ето тук ще бъде. Само че трябва да я взема същата като другата. И единият гардероб става малко безполезен. Но ще го направим така, че да бъде полезен. Опа! Добре. Мисля, че по този начин нещата стоят малко по-добре. И остана една лампа. Опаля. Единствено, ей такива столчета не взехме. Така, това тук е хола, а до него имаме трапезария. Като ще трябва да вземем ето тази огромна маса. Не знам защо, но най-много трапезарите ми харесват. Винаги ни оставят хубав избор за тях. Доколкото за другите стаи, направо потрес. Махаме този полилей. И слагаме... Оу! Това е доста интересно. Някаква огромна панделка. И оставя някакви гадни сенки, но няма значение. Ето така да бъде по-централно. И имаме килим. Който ще бъде сив, тъй като почти всичко ни е в сиво. Поставяме го точно отдолу. И вижте сега. За трапезарията ни остава супер много място. И имаме само това. А в другите стаи, като тази тук, нямаме никакво пространство и ми дават да взема още 2 стола. Е, айде, моля ви се. Така, с това сме готови. Тук имаме за избор. Кухнята мале, колко стари тапети. Този иска да пести пари. Като само смени старите тръби. Тази иска да сменим цялата система. По-добре това. В смисъл... Айде, GoPod! Ние имаме да продадем всичко.
Мали, с богом кухня, поне ще изкараме някакви пари. А, имаме и да бутаме стени. Вау. Това ще отнеме време, определено. Доста стени имаме да бутнем. Майко мила, вижте на какво се прилича. Ай, тази картина падна. А саде? Еми, ще я сложим до тая. Майко мила. Е, ще е по-готино, ако можех да преместя трапезарията тук, кухнята от тази страна, защото стената си стои цяла. Това го премахнахме. Така, да видим. Ще го вземаме в ето такова. Предлагам тук да бъде мивката. Тук да бъде това оборудване. По средата. И хладилникът можем да го вземем такъв супер. Мале, ще стане всичко еднакво. Добре, харесва ми. Тук малко може да го пръска от мивката, ама нищо. Трябва да вземем едно такова. Ето тук. Имаме май да вземем и аспиратор. А, не, нямаме. А това какво е? А, оле, не! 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 Ох, майко! Мале, то само от лампите в кухнята тока ще бъде супер много. Смисъл, вижте колко много искаха да ми сложа. Така, един ключ, който ще бъде тук. Гледайте. Ай, как свети, мамо! То всяко петанце ще се вижда. Сега, иска двето такива. Като аз предлагам тези да бъдат ето така някъде. Чакайте. Опа. Така. Плюс ето... Така, дали се брои? Да, мисля, че се брои. Че по друг начин не мисля, че мога да ги съчетая по-добре. Имаме няколко ето такива... Ох... Ужас. Добре, че имаме поне два еднакви. Не! На едно ниво ли са? Мисля, че да. И ни останаха последни два шкафа, които в момента идея си нямам къде да сложа. Ето така всъщност ще бъде добре, мисля. Опа. Вместо един ще взема два. По този начин. Иначе не знам как. И още едно искат. Моля! Моля! Три шкафа! Няма да се разберем така. Сисо, този шкаф къде да го сложа? Чакай. What? Наистина искат три такива. И в такъв случай барикадираме от тази страна. Ето така. Сега ще го измислим, бе. Така. И. За да може да се ползва и хладилника и този шкаф. По този начин. Готово. Всичко е измислено. Остана ми стената, която искат да сменим. И плочки. Чакайте, бюджета ми свършва. Моля. Че аз имам още 100 стаи да оправя, бе. Как така ще свърши бюджета? Ай, тия плочки. Мамо, това изглежда толкова старческо. Абе, няма ли откъде да изкупая още пари? Да вземем бяла боя, поне ефтина, 13 долара. Да оправим тази тук стена. И ето тези отдолу. Имаме ли друга да някъде такива? Чакайте, това всъщност... Ей, трябваше да го направя такова, бе. Ще давам още пари явно. Опа. Добре, готови сме. Сега... Тук няма какво да пипаме. Ето от тази страна имаме да добавим 4 ето такива стола. В сиво. Правим всичко в сиво днес.
Да. Това изглежда супер. За първи път с толкова странни предмети да измисля нещо готино. Е, може да не ми е за първи път, да и друг път да съм измислил готини неща. Но този път определено ми харесва. Таван е много готин. Тук тези шкафчета, както ги подредих, са готини. Всичко ме кефи, освен плочките. Тези плочки определено не ме кефят, изглежда много старческо. Но в такава къща бих живял, да ви кажа. Така, тук нямаме нищо за променяне. Тук имаме... И тук имаме. Добре, нека правим тази баня. Да монтираме мивката. Парите са към привършек, а ние не сме готови. Нещата не вървят на добре. Отново такова за туалетна хартия. Майко, това е много странно. Айде ще го направим цветно. Защото тук в банята имаме наистина много различни цветове, като за стена. Сега ще видите за какво ви говоря. Така, я да светнем. А, то си свети в бяло. Добре, все пак доста интересен полилей. Ето виждате, тук имаме зелено, имаме синьо. И пода ни е обикновен. Сега ще сменим първо него. Така. И имаме... А, имаме да блъскаме стени. Трябва да блъснем това. Реално горната част да няма, за да можем да монтираме, предполагам, душкавина отново. И с блъскането на тази стена ще се наложи аз да паузирам клипа до тук и да продължа малко по-късно, тъй като ще пускам лайв. Да, снимам този клип реално в понеделник вечер, преди да започна лайфа. Така че правя паузата и се връщам към полунощ, когато ще продължим с строенето на тази къща. Трябва да се върнем да си довършим къщата. Че вчера след стрима бях мъртъв просто и нямах сили да продължа, затова се връщам на другия ден, реално денят, в който качвам този клип. Доколкото помня, да, бюджета ни беше към свършване и ни оставаха още няколко стаи. Мисля, че се взех с банята, която беше ето тук. Да, точно така. И от нас се изисква да сменим цвета на стените, като имаме бяло-розово и ето тези плочки. Добре. Трябва да видим къде ще сложим душкабината, че да знам къде да редя плочките. Така. Надявам се тук да не бъгне. И това нещо колко пари струва? $400. Очаквах да бъде дори по-скъпо. Добре. Да го монтираме и сега ни изискват 12 плочки. Окей, нека ги налепим от тази страна. Че ако го боядисаме, това много бързо ще се съсипе. Плюс че дори от вътрешната страна на самата душкабина. 7, 8, ех. 12 ще ми дойдат в повече. Но нищо не пречетвам, само да ги продължим. Ай, то реално и това тук трябва да сложа. И ето това. Добре, супер. Добре, сериозно ли от розовото искат само 4? Няма да са само 4, ще бъде то така. Но много тъпо. Аз исках да го направя на райета. 28 до тук. Но то няма толкова парчета стена. Те си побъркали ли са се? 37. 38. И тук са точно 4. Окей. Това брои ли се? Не. И това не се брои. Ох. Ще трябва да махнем една от плочките. Ето така. За жалост, тук са го изчислили точно до последно и не ми дават повече или по-малко. Окей, не стана кой знае колко зле. Остават ни $4000 и две стаи. Майко мила, да направим розово кралство, Лидия обича цветовете. И това да бъде просто обикновено място. Да не би да правихме геймерска стая за момиче, не мога да повярвам.
Не, искам по-скоро розово кралство. Това са шкафовете, винаги ще мога да го направя. Но такова нещо едва ли ще ми даде втори път да направя като розово кралство. Притесняваме само, че бюджета ми е на свършване. Ох, я дайте да видим какви предмети имаме да купуваме. Легло! Охо! Това ми изглежда твърде шарено. По-скоро ето това. С долното розово. И бяло дърво. Само да видим как да го поставим. Добре, за момента нека бъде ето тук. Ето така ще бъде. Тук ще се събере ли? Идеално. Това са го направили специално само за бюрото. Това сигурно специално за това са го направили тази извивка. Така, столче, което ще бъде в бяло. После имаме армчер. Защо са добавили тази глупост, никой не знае. Ще го поставя ето тук. Леглото ще го дръпна малко по-насам. И реално тук ще може да си оставя дрехите, като се проблича и такива работи. Имаме шкаф, който ще поставим ето тук. Нещо гардероб, чала бала? Не, няма да имаме, защо да имаме гардероб. Която реално ще поставя ето тук. И още една маса. Отново глупост, според мен. Ето тук до леглото. За нощна лампа да речем. Той имаме даже две нощни лампи. И разбира се, няма да я имаме в хубави цветове, няма значение. Така. Тази втората ще я поставя на бюрото. Добре, тук поне имаме бюро и доста маси. Така че да има къде да ги поставя. И едно цвете имаме. Това цвете ще бъде ето тук. И не знам защо. Пише ми, че съм готов с стените, при положение, че не съм готов. Тук горе ще го оставя така обаче, че тези струват твърде много пари, пък нямаме много. И след това, след като се върнем и ако са ни останали, ще го оправим. И с този минимален бюджет от $2800 имаме само да оправим пода. Така. И тук имаме да поставим само диван и нещо друго. Така. Този диван, който предполагаме за гости и е в ужасни цветове. Тъй като стаята е кремава, ще го взема в оранжево. И то дори този диван е малък. Няма значение. И този шкаф. Буквално празна стая. Може би това ще бъде стаята за изтрезняване след някой луд купон. Видяхме, че ни останаха пари. Можем да се върнем и да си долепим тук горе. Ето така. И без повече нерви завършваме тази последна къща, която не е завършена на 100%. Кое липсва? О! Чакайте, аз съм забравил цяла стая. Въй! Как ще я да си тръгна? Викам си я. Какво толкова много съм забравил? Добре. Имаме бяло дърво. Възглавниците ги имаме само в сиво или розово. Което дори не е розово, някакви лилии. Но изглежда ужасно в другия цвят. Така че го вземам в този. Мале, то това легло е огромно! Да не би великани да лежат на него? Вау. Имаме ето тези женските. Ще го поставим ето там. Имаме обикновен шкаф. Айде тук ще вземем всичко бяло, защото онова там го няма в сив цвят. Пък ще бъде грозно, ако този шкаф е в друг цвят. Трябва да поставим друга лампа, тази да я разкараме. И да, наистина бюджета ни е на привършване. Последно нещо, някакъв стол, който ще бъде ето тук. И да. Да вземем един телевизор, който струва $600. Просто няма как да няма телевизор в спалнята и ни останаха още 600. Но няма да ги пипвам, реално ето в тази стая просто не сме взели тези трите столчета. И мисля, че навсякъде другаде сме... А! Тук сме забравили пода. Ама аз не помня да ни искаше друг под. Нещо, играта се побърка. Така.
И вече май наистина ни остана само, ето, и наистина вече май ни останаха само тези трите стола. Я да погледнем набързо. Да, готови сме. Нека прегледаме. Не мога да го направя сега, защо? А, вау. Нещо бъгна. 24-25 хиляди долара с една дума, без 8 долара, да видим този финален проект. Така, това е детската стая, тук имаме друга стая, това е кухнята, която стана брутална. Тази баня не ми хареса, кой знае колко. Няма ли да покажат основното помещение, което е всекидневната? Ха, защо? Ох, така колко мразя. Ужас. Нищо да няма значение. Я да погледнем само. Ами, да. Хора, за жалост това беше последната къща от тези на плажа. Което значи, че докато не излезе нещо ново, слагаме пауза на тази поредица. А вие, ако чакате следващият епизод с нетърпение, не забравяйте да счупите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и може да напишете в коментарите каквото пожелаете. Днес от 20.00 напомням, че съм нажила в Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте с мен. Бай-бай!